Здравейте, аз съм Лина. Идеята на това видео и като цяло видеята в последствие ще бъде да обсъждаме нашия любим отбор Рома. Здравейте, аз съм Стоян и както Лина каза, се впускам в едно интересно пътешествие, където ще обсъждаме, анализираме и задължително обичаме нашата Рома. Както тя спомена, нека първо да направим кратко запознаване с нас. Нека първо, Лина, ти кажи защо си фенка на Рома, какво те впечатли, защо избра този толкова симпатичен италиански клуб? Моята история е малко по-интересна. Ще започна от там, че случайно 2018 година, без дори да познавам отбора, аз се бях влюбила в песента на Рома, т.е. нашият химн. Като известно време я слушах постоянно и тя всеки път ми харесваше все повече и повече. Впоследствие, когато започнах да се интересувам от Рома, Тоти естествено, легендата на нашия отбор, видях, че реално аз тази песен наистина съм се влюбила в нея, защото аз си задавах много пъти въпросите: защо точно Рома, какво те привлича в Рома? И вече в последствие, когато видях и песента, по-скоро смятам, че Рома ме избра като фен. Може би последствие и аз, нали, със сигурност отбора. Но тук най-вероятно ще се дублираме. Любовта към този отбор, феновете, отдадеността на Тоти, на всички фенове. И двамата знаем, че когато отидеш на стадиона, тази обстановка не се описва и не се изживява другаде. Може би това. Добре, много интересна. Сега ти да разкажеш. Много интересна история. За мен, ако мога да бъда максимално кратък, защото много неща мога да кажа. Аз съм фен на Рома от близо 23-4 години. Долу бях на 10-11, когато за първи път видях Франческо Тоти първо с италиански отбор, след това разбрах в кой отбор е и постепенно с годините почвах да гледам все повече и повече Рома и действието на Тоти, което той направи, отказа му да играе за Реал Мадрид за парите. Тоти избра лоялността, любовта към вечния град, което накара едно 13 годишно тогава момче да заобича и тези ценности. Съответно Рома влезе толкова в сърцето ми, че няма шанс никога да излезе. И общо взето това е кратката ми история от тогава. Само хубави моменти. Аз смятам като цяло, че Рома влезе ли на някой в сърцето, при всички така, никога няма да излезе. Дори, може би, нали, това в последствие ще го коментираме, те първа, дори и самите футболисти. Всеки от тях казва, че тази атмосфера и тази любов, която виждат на Олимпико, не се описва с друго. Да, общо взето, като влезеш на стадиона или имал съм честа да бъда в някои гостуване вътре в агитката на Рома, просто емоцията е една уникална, чувстваш се като у дома и се забравиш за всички тревоги. Да. И както е слогана на един много популярен слоган, аз го имам и на шал: La Roma non si discute, si ama. Много добре знаем всички какво значи. Чувството е уникално. Резултатът общо взето е без значение. Когато са ми задавали въпроса защо Рома, ти просто не можеш да отговориш. Просто знаеш, че обичаш този отбор. Но да. Да, има една друга песен, която се пее: Lo sai perché tutta la mia vita è Roma. Питат ме защо целият ми живот е Рома. И има една причина. Рома е просто в сърцето ми. И зато може вече да преминаваме към съществената част. Доста гореща тема, така, поне лично моя. Аз доста пъти така съм обяснявала. Започва периода на моят тормоз. Трансферният прозорец.
Сега ще започнем да обсъждаме горещото лято на Рома и трансферите, които направихме, защото така на завършъка ние имаме 10 играчи, които вече са нови играчи на Рома. Това си Цял отбор. отбор. Да. Също така имаме и доста, които си тръгнаха, за които аз лично съжалявам за някои. Съжалявам, не бих казала, но да, имам по-топли чувства, но за някои от тях не особено. Разбира се, винаги в един отбор, въпреки че обичаме по еднакъв начин на Рома, всеки има своите любимци. Едни малко повече ги обичат, други по-малко, но интересно лято, което завърши малко турбулентно и както ти спомена, между другото за първи път от години последната седмица на трансферното лято бях под супер напрежение, дори имам чувство, че се поболях от постоянните писания на медии, защото сме в едно такова време, където има толкова информация, колкото и да е за информация, ти не знаеш, ти в последния, нали, напуснаха ни в защита Юренте, Кристенсен, естествено Руи Патрисио и Спинацоло прекратиха своите договори, като най-интересната тема, може би до преди няколко дни, до появяването на Ермосо и Хумелс, които ще коментираме по-късно, беше дали трябваше Рома да плати 5 милиона за Бетис, на Бетис за Юренте. Не беше от футболистите, които задължително исках да остана в Рома. Не ми беше на сърце така. Според мен лично не правеше кой знае какво. Да, имаше своите моменти, както много от футболистите, но сякаш не беше за Рома. Лично аз така го виждам, нали, това е мое мнение, за която със сигурност не трябва. Според мен не можехме да разчитаме напълно на него, но и както се казва, всяко зло за добро, защото новите попълнения в момента смятам, че ще направят много повече в защита. Кумбула, любимата ми тема, както знаеш и много от моите приятели знаят, изобщо не съжалявам, даже казвам честно, започвам да се вълнувам. Който успее да го продаде, лично аз ще му напиша благодарствено писмо, защото Цола може би даде това, което имаше като цяло за отбора. Не мисля, че може да даде повече, но въпреки това съм благодарна, защото и не малко така добри мачове имал. Мисля, че направихме някакви грешки. Накрая пък дойдоха две доста интересни имена, които със сигурност ще помогнат много за Рома. Някои бих казали, ама те са свободни агенти, нали, щом примерно Борусия, Дортмунд или Атлетико Мадрид не ги искат, значи може би вече не стават, но все пак Ермосо е на 29 години. Да. Той може поне още 4-5 години. Хумелс, какво ви кажа за Хумелс? Световен шампион, шампион на Германия с Байер Мюнхен, с Борусия Дортмунд, едно от най-ярките имена последното десетилетие в германския футбол. Въпреки всичките сътресения, защото доста динамичен беше, особено последните дни. Аз бях, лично аз, честно казано, идва един, медицинските не бяха наред, тръгва си да се връща един за Ювентус, пак друг идва. То беше един такъв ден, в който буквално не знаеш следващите минути какво ще се случи. Поне за мен беше доста така последните динамични. В крайна сметка, крайният резултат, който получихме за защитници, мисля, че е по-добър от очакването. Предвид за бековите, какво да кажем, има какво да се очаква по-добре от Анхелиньо, но в крайна сметка той е такъв играч, който аз мисля, че е доста черноработник. Такъв играч, който не се контузва, слава богу да не го участвам. Не се контузва и би бил полезен в по-дълъг цикъл. Както казва, да е задържането на самата игра. Едно по-неизвестно име за широкия фенски състав.
момчето от Саудитска Да. Арабия. Какво мислиш за него? Все пак идва Ами- от един от най-добрите отбори в Саудитска Арабия, но все пак от Саудитска Арабия. Арабия. Ами, знаеш ли аз как го нарекох? Козлето. Той наистина е доста пъргав, тича. Аз си мисля, че той ще се впише много добре в отбора. Поне Може такива би очаквания особено и имам. в схема, която доста често според мен Дероси би употребявал 3-5-2, Да. като десен халфбек със сигурност има издръжливостта. И аз съм оптимист за него. Очакваме скоро и него да го Видим, пускат, да. защото очевидно ти чакаш някой да замени твоя любимец Чилик. Абсолютно. Не бих да се впуснали в обяснения. Да, кажи си. Този футболист не се вписва в схемата на Рома, за мен. Не отива на Рома. Да, наистина има моменти, които е правил така добър матч, но това са моменти. Това са някакви много малки моменти. През останалото време аз го виждам доста такъв несигурен, пък прави на някъде, хвърля нещо. Може би сега и негативно се настройвам срещу него, не знам, нали? Но не ми харесва и определено бих била съгласна, но да е на пейката, нали, ако нещо се наложи. Но смятам, че имаме много по-добри футболисти, отколкото той да е в началото. Аз си мисля, че като цяло този дълъг сезон, който се очаква е с минимум 8 мача в Лига Европа. Още декември месец е първия матч за купата, евентуално втори, трети Да. ще видим в този толкова сгъстен цикъл. Чилик би бил полезен, но ще видим. Последствие кой какво ще ползва. Да. И може би накрая няколко думи за последния защитник, този, който напусна най-късно Рома. Той по някакъв начин и той е обвързан с Саудитска Арабия. Да. Той не дойде от Саудитска Арабия, но отиде. Отиде. Е Крис Смолинг. Със сигурност Крис Смолинг през годините, когато не беше контузен, беше един от най-добрите ни в отбрана. Не случайно в сезона, в който спечелихме Лига на конференциите. Той първо мисля, че беше избран играч за матча в финала и играч в отбора на сезона. На Смолинг съм му благодарна, защото е правил мачове. Повечето мачове при него бяха доста добри. Аз даже на няколко пъти съм се чудила тази глава дали е от стомана неговата, защото е доста добър, поне така в защита. Но да, на мен ще бъде интересно да обсъдим темата пък сега малко по-преден план. Какво мислиш за централният ни нападател? Централният нападател доста изненадващо име, нали, в момента, когато подписвахме с него, защото седмиците преди неговото подписване се говореше за различни имена, отново за Мората, Да. за Сорлот. И в последния момент изведнъж почнаха се появяват теми за Довбик. Аз си виках как той Довбик подписва с Атлетико. Така нареченото хайджакване или превземане на трансфера. Този път Рома така превзе трансфера на Атлетико Мадрид и след разговор с Дероси, Довбик се съгласи да дойде в Рома. Какво мислиш ти за такива играчи? Дали в Рома не трябва точно такива играчи, които сами искат да дойдат в Рома, а не просто ги трансферират? Аз като цяло мисля, че в Рома трябва да останат играчи, които наистина искат да играят в този отбор, знаят къде отиват, знаят какво правят. А не по-скоро отбор, аз бях доста, нали, но така в новините четох, че за Киеза все пак, нали, аз в началото бях така, зарадвах се, нали, като чух все пак Киеза име, но последствие това, което направи, това, което и Дероси се издразни, нали, че Киеза направи,
вече напълно не смятам, че на нас не трябват футболисти, които просто искат да си намерят място някъде. И не давайки сърце и душа, нали, за това, за фланелката и за отбора. Така както беше според мен с Лукако. Нали, да, направи доста Лукако, така, но пък и се очакваше много повече. Ето както е, примерно, Пелегрини, Дибала, дори играят с душа, с сърце, докато Лукако някакси, аз смятам, че Киеза, ако беше дошъл в Рома, ще да бъде също. Така че, лично аз се радвам, че го взеха. Нека му пожелавам приятен сезон, интересен футболист е, Да. но отказа на Киеза в началото на юли, или по-скоро това, че реши да си вземе време, да си почива, което, както ти каза, ядоса нашия треньор, фактически е поредният случай в този трансферен прозорец, който мога да кажем всяко зло за добре. Може би за малко повече като трансферна сума не взехме малко по-млад и според мен още по-перспективен играч, а именно Матия Золе. Аржентинеца още в началото се включи с много желание, със сигурност му влияе връзката с другите двама, Паредес и Дибала, и на първо четене изглежда добър трансфер и за в бъдеще. Така, ще го Аз видим. със сигурност съм доволна от всички попълнения нови, които дойдоха в Рома. Казвам честно, нали, имаше такива интересни движения, но пък финала е важен. Лично аз си отдъхнах вече. Никога Рома последните 10 може би години, или аз не си спомням дори в моите 20 години, в края на трансферния прозор да е толкова активен. Направихме толкова много трансфери последната една седмица, включително, ако говорим пак за нападение, за един от другите играчи, който беше набеден още в началото на подготовката, за играч, който по-скоро искаме да го продадем, именно другия британец, Тами Абрахам. Да. Според мен начинът, който се развиха нещата, аз си мисля, че и двата отбора, и Рома и Милан, са печеливси. И взема такъв играч, който Рома се нуждае. Видяхме, че Сале Макерс влезе още от първите минути, както е играч на Аз мисля, че доста добре ще се отрази и той на отбора като цяло. Да, мисля, че в момента Дероси работи за такава схема, която зад нападателя да има поне два типа играчи. Едните са тип са Дибала, които фащат топката и веднага я разпределят, и другите са, които са Сале Макерс, може би Ел Шарал и Золей, които пък са добри в пробивите. Да не забравяме и Залевски. Ти какво... Ние сме си го говорили с теб това? Това доста пъти, нали? Аз смятам, че ние трябва да се запазваме футболистите, които идват от нашата си школа. Те обичат отбора, те са израснали с отбора. И така доста... Не го бяхме обсъдили да го споменем, но смятам, нали, че е интересно да се каже темата Бове, което малко последствие, нали, така не го разбрах, но се надявам да се върне наистина в Рома, тъй като смятам, че той и Залевски и сега Пизили, така и не мога да го изговарям, трябва да се разиграват такива футболисти и да се оставят в отбора. Така че смятам, че Залевски напълно се заслужава мястото и ще се радвам наистина той да се развива и да го виждам в игра. В реванш срещу Манчестър Юнайтед в един полуфинал, как се разписа, още тогава той почна и може да не е най-добрият технически, може да не е, обаче със сигурност се раздава много на терена, аз лично асоциирам Рома точно с такива играчи, като Залевски, като Писили. Ти трябва да вземаш играчи, които най-се борят, мотивират. Ти сама каза за Лукако. Миналата година той нямаше алтернатива и затова в някои моменти сме, верно, вкара много голове,
но реално погледнато в някакви моменти супер се разхождаше и даже за мен в Абсолютно. най-важните моменти Той не правеше нищо, той беше бездушен. Той дори, нали, аз така поне на това се ядосвах повече. Окей, нали, всеки има слаб мач, но неговото беше, то просто личеше, че без желание, бездушно такова. Може би вече последния матч, нали, аз като бях, беше доста така интересно, защото имахме доста положение и накрая вече при гола всичко буквално Олимпико избухна. разбира се. Тогава може би го видях за първи път с желание, че го вкара този гол и нали, но помня доста интересно така ми беше пък и дуспите с Фенорд. Той беше единственият, който изпусна дуспата. И когато си, според мен, голям играч, или започваш, особено нападател, или приключваш дуспите. Буквално той остави за Левски да финишира. Да, Да. сега вече нападателите на Рома са Артем Довбик и евентуално резерващите Шумуров, който наистина влиза много добре. И ето така искам, както Шумурудов влизаше в последните два мача, така искам да играят всички играчи на Рома. Всеки трябва да си знае ролята. Играчи за мен не са най-великите играчи, но поне са на едно ниво. Да, и другото, което е сега в пак тази динамична програма, наистина ще имаме варианти някакви, едните да играят един път, другите дори пак и последно. Наистина ние в абсолютно всички първенства, които участвахме, няма значение нали, какво е, знаехме какъв е състава и буквално треперехме някой да не се контузи. Нали? Да. Като заговорихме за контузии, смятам, че горе-долу обсъдихме трансфера. Вече сме спокойни. Да започнем така интересната, може би най-обсъжданата тема за феновете на Рома, най-очакваният отговор. Дибала. Дибала, аз си кажа, нали, ако искаш моето мнение, което е по-различно беше. Да. Нали, мене това, което най-много ме ядосваше, че имаше някакви игри първо от менеджера му, после нали, реално погледнато, ако се замислиш, накрая клуба отказа да го продаде, защото то беше смешно. Дават заплата на играча 75 милиона, а за клуба дават 3 милиона. Това, ако бяхме го продали, щяхме да сме за срам. Другото, което е, не знам, според мен, аз съм на нея, че играча трябваше, именно Дибала, да излезе и по-рано да каже, защото се видя, че феновете се нахвърлиха на Дероси, настроиха се срещу Залевски, срещу някои други играчи и в най-сублидния момент, както във всеки холивудски филм, Дибала изведнъж обърна, нали, и мене подразни, нали, няма лошо хората да го обичат, обаче едва ли не го окачествиха като бог, номер 10. Както казах, аз съм фен от доста време и за мен Тоти и Дероси, това са най-големите светила, нали? Но Дибала е играл 2 сезона за Рома и с уклончиво присъствие, въпреки добрата му статистика, чисто като мачове, голове и асистенции. Със сигурност не може да го сравним с Тоти Сел. Фенове, които го сравняват с Тоти, така че нали, моето мнение е, че нали? Да, абсолютно. И моето мнение е, че тук точно нали, с цялото това затишие, пък нали, единствено само се чуваше звука на медиите, някак си пролича точно това, от което се страхувахме, именно когато Дероси пое нали, Рома, да не стане жертвено агентце на точно такива псевдо, според мен, фенове, но пак, както казвам, всеки си има мнение. Цялото това започна, дори на мен беше неприятно да чета коментари, нали, Дероси аут. Неприятно е. Нали. И не мисля, че... И точно както си говорихме с теб, аз съм на същото мнение, но наистина много се радвам, че Дибала си остана и бях така в еуфория, наистина исках да остане.
Но и аз съм на мнение, че това цялото се отрази и на фенове, и на отбора, и отделно на Дероси, да обсъжда самата начин на игра, каквото предстои. Той наистина се налагаше да дава обяснения за подобни неща. И не моето мнение, нали? Аз знам, че и ти го мислиш, защото все пак, както казахме, докато е играч на Рома, ние подкрепяме Рома и имаме уважение към него, но казано честно, аз смятам, че е от значение за отбора. Надявам се поне този сезон контузиите да бъдат минимални. Променя играта, но няма незаменими. Точно както го казвам, няма незаменими. Точно това, което ще да допълня, видя се, че Дибала, ето, нали, в първия матч, където имаше там много напрежение, нали, в началото игра Залевски, въпреки че Залевски игра много добре, но пак точно заради това малко то облак пред феновете, които, нали, Дибала, излизаше, че другите играчи, нали, видите ли, Дибала ги дърпа. Той влезе наистина, имаше някаква динамика, после пък в домакинския матч беше титуляр. Виждаме, че има, после пък беше резерв, виждаме, че има какво и той да подобри играта. И аз лично, моето мнение е, че той трябва да вземе тази любов, която има в феновете и наистина да покаже, че по-скоро би могъл да бъде лидер, не звезда на отбора. Да. Лидер, който в важните моменти наистина да повежда отбора и да хване този ентусиазъм и да поведе, защото в момента и той се лута Миналия сезон, казвам честно, доста от важните мачове, които ни бяха ключови, или така да го наречем с по-сложни отбори, той беше контузен. Нали? Така, да кажем, така се е получило да. И може би тази година ще е пък обратното. Абсолютно, надявам се да е така. Но искам да кажа, че дори без него отборът пак продължава. И със сигурност тук е въпроса наистина всички да играят от сърце и да не се налага всички. Все пак футбол е отборна игра. Дори отборна с самите фенове, защото знаем с теб каква емоция и каква атмосфера носят феновете на играчите, особено на Олимпико. Всички да играят по този начин, а не, нали, да има един определен, който е бог, а другите да по някакъв начин, ето както Залевски беше нападнат или нещо подобно. Ще видим, времето ще покаже. И аз предлагам в остатъка от времето днеска, защото понапреднахме с времето. Ако искаш набързо да споменем какво предстои за Рома. Знаем, изтегли се жребия за Лига Европа. Доста интересен нов формат. Какво би казала за жребия? Ще домакинстваме на Билбао, Динамо Киев, Брага и Франкфурт, докато гостуваме съответно на Елсбург, в твоя любим Лондон на Тотнам. С кой друг? С Унион Сен-Жило от Белгия. Фаворит ли е за местата от 1 до 8? Доста така в интересна комбинация се паднахме. Поне на мен ми е доста интересна. Признавам, че не знам, нямам толкова много информация за всички тези отбори. Но аз смятам, че с годините тези, които отминаха, доказа Рома, че особено в европейски мачове може да стигне много надалеч. Сега, естествено, че ние сме фенове, обичаме Рома и аз силно се надявам да бъде от 1 до 8 номер, за да може една идея да си улесним така нещата, но пък сме свикнали, че все пак това е Рома и че ние понякога не обичаме лесното. Така че смятам, че където и да се класираме, Рома ще напредне със сигурност и ще стигне до високо в стълбата, така да го нарека, като цяло в Лига Европа. Надявам се и в Италия. Точно след 20 дни, на 26 септември, един ден преди една дата много почитана от феновете на Рома, именно
рождения ден на Франческо Тоти. Надявам се този ден на трибуните и отбора да му подари за рождения Да, ден настръхнах. една победа. Имам такива наблюдения, че Рома, когато самият ни отбор, футболистите, все пак си имаме футболисти, които са доста време, нали, в Рома, като Пелегрини, Кристанте, Манчини. Така след недостатъчни мачове успяват някакси така за победата. Надявам се да е така. След Това е. паузата на националните отбори от 15 септември до 7 октомври очакват едни доста интересни 6 мача, които Рома хем може да ги вземе, хем може и тотално да се провали. При Рома никога не знаеш. Но са много важни за амбициите на Рома, за развитието на този нов отбор. И Доста така интересен наистина отбор, защото като сега ние сме си говорили много пъти с теб, сме свикнали. Да, особено при Маурино взимахме така, нали, звезди някъде оттам. Докато сега Тероси, нали, появиха се имена, които лично аз не ги познавам напълно. Но така самия облик на Рома е по-различен, по-такъв, точно както си говорихме, искаме повече динамика, по-млади футболисти. Естествено ще има, нали, пак казвам, ние сме си свикнали до последно да не знаем при Рома, защото доста така, нали, мои познати, които ми се чуят защо Рома, и така ме питат, и аз после, като се случи нещо интересно, ето за това Рома. Нали, вкарвали сме в последните секунди, буквално винаги си казвам, при Рома не се знае, но да, това е Рома все пак. И така, ако искаш да завършим, една много любима моя сентенция, която обикновено обичам да в социалните мрежи да поставям като коментари, на тебе съм я казвал. И мисля, че това е много важно за феновете, освен че Рома трябва да се обича не само да се дискутира. Пожелаваме на всички фенове да посетят някой матч есента. И друга сентенция, фенове на Рома, моля ви, помнете, вие сте романисти и това е най-голямата ви сила. Абсолютно. Благодарим ви.